Първото нещо, което искаме да кажем е да ви се извиним на всички вас за недоразумението миналия път и ранното затваряне на заведението. обещаваме повече да не се повтори и ще направим всичко възможно да завършваме по български. 4-5, дай Боже 6 часа сутринта. Bumba, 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 31 декември, клуб Село Санто, българско парти, ще гърмим. Вратите отварят точно в 10. Който иска може да дойде преди полунощ, който иска може да дойде след полунощ. Моля се само на 31 да пускат българска музика. Чуй, трябва да се смачка. Чуваш ли, бе? И само нови парчета от 2014 И от 2015, ако може. 100, бас на макса, бе, брат. Само за предварителни резервации, бутилка от заведението, плюс бутилка шампанско, плюс платер. Айде да ходим да са мятка, защото... Мислих да вземем нещо за iPhone 5 за подарък. Затова направо да отиваме към iService CY, където ще направят най-бруталните отстъпки. Да, маха ми се, защото ме мръзна. А също така имаме осигурени подаръци и от Ten Max. И също така верига български магазини Bullcheese. И не на последно място нашите главни спонсори Rolls of Bulgaria. Колекция нови сезон, краката ми Дом Периньон, Балтон, отумрели животни в тон. Колекция нови сезон, краката ми Дом Периньон, no para.